Ето ни във втората част на радиоприемница от Международния кинолитературен фестивал в София. Сега ще говорим за обратната страна на взаимодействието кинолитература, книги от филми. Наш събеседник е влогърът и режисьор на филма «Да се изгубиш нарочно» Крис Захариев. И всъщност това е първият български веб сериал документален, да, при това. Така. Привет! Здравейте! Добре дошъл при нас. Да кажем как се роди идеята за този сериал, който продължава да бъде в действие, т.е. ние очакваме следващи епизоди, следващи истории, които разказват главните герои. Ами идеята за проекта «Да се изгубиш нарочно» се роди не като идея за уеб сериал, нито като идея за филм, ами просто идея за едно пътуване. И се роди съвсем спонтанно в... пътувах в един влак, български, пътнически, и просто се оглеждах, наблюдавах. Аз много обичам влакове. Това е едно от нещата, които много обичам. И наблюдавах просто хората около мен, хората, които слизат, хората, които се качват. И ми бяха интересни техните истории, бяха ми интересни малките селца, малките гарички. И просто се замислих какво ли би станало, ако се направи едно подобно пътуване из цяла България в едни малки селца, които не са известни с абсолютно нищо. В едни затънтени къчета, които обикновено няма какво да се види. И това любопитство тогава запали тази идея и не е спирало до сега. Защо така решихте да направите целият екип, който сте се събрали около филма? Нека да кажем всъщност кои са хората. Да, виновниците за този проект, освен, нали, аз като режисьор и човек, участващ в епизодите, са Ясен Атанасов и Анастас Шипков, които потеглиха заедно с мене. Зад камерата, всъщност ние снимахме всичко, но вече когато започнахме да монтирахме всички епизоди, целият филм, с моя много добър приятел и монтажист Данил Колев. Ангел Ковачев е писал песента за филма. Имаме също парчета дадени за този проект от Виктор Макаров и Къстън Бенд, от Оратница. Въобще много-много български изпълнители, на които ние сме фенове. Добре, защо към българското село решихте да се насочите? Българското село отдавна не е атракция чак толкова много за... Не знам за кого атракция всъщност. Опустяват толкова български села, всичко се изоставя, всеки хваща пътя да реализира себе си в Европа, по света, къде ли не. Селата опустяват. Ами, нещо, в което наистина вярваме, че приключения в България има защо да се пътува, има още много повече какво да се види от просто известни туристически обекти, и това беше една теза, която исках да докажа лично за себе си. Защото въпреки че аз наистина усещам България като мой дом, аз също така много бих искал да пътувам и света. Не бих живял никъде другаде, освен в България. Не бих творял никъде другаде, освен България. Наистина тук се усещам като вкъщи. Но след 5, след 10 години не знам къде ще бъда пътувайки. И просто исках да, освен да си докажа, че наистина има красота в България, исках и да просто посветя последното си лято като тинейджер точно за едно такова пътуване. И смятам, че има нещо много симпатично в простичкия живот на село. Има нещо много добро в хората там. Ние преживяхме толкова чудесни истории и наистина преживяхме гостоприемността на българите на село, което е една черта, която според мен е нещо, с което наистина трябва да се гордеем. Тогава, когато започнахме пътуването, беше лятото, миналото лято всъщност, 2017, нямаше много неща, които да се случват по селата като младежки инициативи. Но някакси от този период, в който ние заминахме, виждам, че все повече и повече млади хора решават да създават някакви проекти и да случват някакви неща на село, което много ме радва, и виждам, че просто има нарастващ интерес, особено на младежите, за живота на село, което е много красиво. Тоест, можем да се надяваме, че в някакъв момент, макар и да не е чак толкова скоро в обозримо бъдеще, нещата ще се променят и българските села ще успяват по някакъв начин да се раздвижат, да се съживят. Абсолютно, ние живеем в едно такова време, особено за моето поколение, в което толкова много професии, единственото, от което се изисква, за да се работят, е просто интернет и лаптоп.
можем да бъдем навсякъде, където пожелаем. Така че не виждам защо няколко човека, даже всъщност много хора ме питат, ти би ли живял на село, и мога отговора абсолютно да, бих живял, защото аз като влогър и като видеотворец, за мен не ми трябва нищо повече от една камера, един лаптоп и интернет. Това е. След малко ще разберем какво би бил, какво би правил на село и какво всъщност си правил, но това след песен в ефира на Радио София. С влогъра и режисьора на филма Да се изгубиш нарочно, Крис Захариев, който всъщност е и първият български уеб сериал, при това документален, набрал доста популярност. С него разговаряме днес в предаването Радиоприемница. Много непознати, забравени места, хора, емоции сте срещнали, преоткрили сте ги. Да. Какво би правил на село? Аз на село бих живял и бих работил. Както вече споменах, моята професия не ни трябва определено място. Няма значение от мястото. Не е ли трудно? Там трябва да се гледат животни, трябва да се гледа... Не е задължително. Нивата, да произвеждаш продукцията, така, с която се изхранваш. Аз също мога да си купувам от магазина, но просто да живея на село. Не е нужно да дуя крави. Просто живота в едно по-малко населено място е много по-спокоен и може би много по-вдъхновяващ на моменти. Продължават ли, така, имате ли контакта с хората, които са гледали този сериал? Звънят ли ви, дават ли ви нови идеи за пътувания, за непознати вас места? Интересно е, че откакто всъщност започнахме да качваме епизодите на Да се изгубиш нарочно в интернет, хората, които осъзнахме, че гледат сериала и сега гледат филма, са абсолютно много по-различен таргет от хората, за които ние си мислихме, че го правим. Тъй като ние сме младежи, го правим за младежи, но се оказа, че страшно много от други поколения хора харесват този сериал и го гледат и го следят с нетърпение. Даже сме получавали съобщения, както примерно от тинейджери, които говорят, че техните родители пък много харесват, така и от родителите да ни благодарят, че сме направили нещо подобно. Така че много е голяма аудиторията, много е интересно за нас, че толкова много хора се асоциират с този проект и осъзнахме, че не са много хора или са си мечтали за нещо подобно, но не са намерили времето, или пък ако са по-млади и си мечтават да направят нещо подобно като пътуване в бъдещето, и е много интересно това. Даже имате номинации за водител на годината. Да, проектът е номиниран, нали, аз като негов режисьор, номинация за водител на годината 2018 година, така че всеки един, който харесва проекта, може да гласува за нас на сайта на БНР. Абсолютно всеки ден до 31-ви, мисля, че да, точно така, до 31-ви всеки ден може да се гласува. Това е един проект на програма Христо Ботев, така че ние очакваме с интерес да видим какво ще се случи като резултат от тези усилия на колегите и будителите на годината. Казахме, че ще има книга след филма. Точно така. В момента с Колибри работим върху пътеписа Да се изгубиш нарочно, което за мен е изключително вълнуващо, тъй като има толкова много снимки, портрети, истории на хора, които не успяхме да включим нито в епизодите, нито сега във филма, но можем много красиво да ги разкажем чрез словото, чрез снимките, в един просто друг формат, който е книга. Как си обясняваш така тази обратна връзка? Защото това най-често това, което се случва, е появява се книгата, след това се появява екранизацията. При вас да. Е обратния случай. Ами, интересно е всъщност аз всеки един ден, в който пътувах, си водих дневник, в който описвах всичко, което се случва. И реално в момента разширявам този дневник в истински текст и даже ми е по-лесно, че първо сме монтирали, защото си упреснявам просто всичко, което се е случило. Първо монтирахме епизодите и сега филма и просто историите са по-живи за мен, така, което е интересно. То ще има една добавена стойност, ще има допълнителни разкази, а не да, само това, което ние виждаме. Да, ще има много повече истории от това, което е разказано на екрана.
и вярваме, че ще има също такъв голям интерес. Макар, че нали, за книгите се иска повече усилие, не просто да го гледаш, а трябва да го прочетеш, да развихриш фантазията, въображението си. Ами според мен ще е много вълнуващо, тъй като просто е различен формат и посланието е едно и също, но начинът по който е разказана тази история на това пътуване е, може би в някои отношения даже по-добра, тъй като е, просто може да се каже много повече, да се опише много повече. Не всичко можехме да снимаме, не можехме да снимаме постоянно по всяко време, но много истории, много страшни неща, които ни се случиха, примерно през нощта, нямаше как да снимаме постоянно, но пък ги разказвам в пътеписа. Да, много забавни, много така интересни истории, надяваме се и много нови места. Да видим, благодарение на вас и вашите приключения. Крис Захариев, гост днес в предаването Радио Приемница от изнесеното ни студио от кинолитературния фестивал в Синелибри, и утре ще ви срещнем с още интересни гости, но преди това да ви кажем къде можем, така, къде можете да видите филма и кога са прожекциите, да се изгубиш нарочно. Крис Захариев ще ни каже. Ами, следващите прожекции в София, първата е на 17-ти в Културния център Г8 от 8.45, след това на 18-ти четвъртък има в Културния център на Софийския университет от 7, и последната за София е вторник, 23 октомври в Евросинема. Иначе имаме още 3 прожекции в 3 различни града. Едната предстояща е в Пловдив на 19 октомври в Лъки дом на киното, във Варна на 20 октомври в фестивалния конгресен център и Каварна 21 октомври в кино Петър Слабаков. Благодарим за това участие и аз лично бих отишла да видя филма, да видя вашите поканата. Приключения, така че благодаря за това участие и утре очакваме още интересни събеседници в нашето изнесено студио. От екипа ни хубав следобед в понеделник и успешна нова седмица!